Внимавайте с цялото направо, внимавайте, чистове. Сега в края внимавайте. Правите. Правите, благодарите. Оф, танаве, бе. Внимавайте! 3 минути и 20 секунди изминаха, води сесия, повтори, това трети, минути четвърти, юли пети, мото шести, приспенча седми. И то, обаче, се потърна. Е, не чак чака. Това е обиколка пред теб. Юрка, извиня, аз мисля, че преди група, дето ми на всяка.